Здравейте, това е партито на живота на един модел. В момента се намирам в Кувейт и ще ви покажа какво съм си купила за ядене за целия ми престой тук, който е 9 дни. В това видео ще ви покажа как се храня през ежедневието ми, как поддържам тази стройна фигура, какво обичам да ям. Ако трябва да бъда честна, и аз забравих какво поръчах, въпреки че направих поръчката преди 2 часа. Чи по-малко. Първото нещо е разплокани домати, но не изглеждат зле и не знам защо са толкова много. Очаквах да са около 3 домата, но колкото повече, толкова повече. Нещото, с което се храня абсолютно всеки ден, аз се храня по 2 пъти на ден и едно от нещата е това. Кисело мляко, задължително в София по една малка кофичка умитам на ден. Кисело мляко. По принцип ям с овесени ядки. Супер! И чия. Мисля, че съм забравила чията. Чията ми е най-важното. Ям чия с овесени ядки. Това е гранула, но нямаше друго в магазина. И с плодове, с банан или с боровинки, ягодки, малинки, каквото предлага. Второто нещо, което обикновено ям през деня е салатка, домати с сирене. Тук не можах да намеря краве сирене, такова твърдо сирене и това е фета, което се надявам да е хубаво. Не съм взела нещо друго за салатата, явно салатата ми ще бъде домати и фета. Разбира се, за моето оцеляване тук нямаше как да не си взема 2 пъти будък с хот карбонара педас. Очаквах, ама чакай, това не е будък. Това не е будък. Аз по принцип обожавам будък, розовите будък с меченцето или пилето или забравих какво е изобразено, но както и да е. И последното нещо е този огромен кафяв хляб, който защо всичко в такива огромни порции не мога да разбера. И разбира се, няма как да мина без яйца, защото ми трябва протеин. Не съм си взела никакво месо, защото искам да опитам да ям малко без. Плюс, че истината е, че не ми се готви пиле, а пък такива шунки не мога да ям. Харесвам, обичам да ги ям, но не е полезно, затова гледам да ги избягвам. Затова мисля, че за живота на един модел това е добре за хапване. Разбира се, съм си взела и вода, без която няма как. Аз пия всеки ден по 3 литра вода на ден, демек 2 големи бутилки по 1,5. И разбира се, съм си купила шампуани, балсами. Бях си взела от София, но куфарът ми беше с 5 кила повече, отколкото трябва, разбира се. И трябваше да махна най-тежкото, което бяха козметиката. След това съм си купила ето моят пазар. Всичко това струваше може би 60 лева. Ще ви кажа с точност, ако се интересувате какви са цените в Кувейт. Как прекарвам моите дни като модел и така. Надявам се да ви е било интересно. До после!